съм читалище, което може да видите. Мога да се наричам главоболен сън. Не ме биде. Къде ще гледам? И кратко кълъма на опърсата уфаха. Тези са в нашата игра, но повече, ако ще повтори изиземно гнусно личи доще, ти си емериран и ще умрете за една убиете себе си, не ваш и себе. Попитам, стигнахме ли куче гнусно или ще размажа на половина? И като ти ще изядеш своята храна, да ти ям аз ухо. Аз съм хипотан. Какъв ти хипотан съм за теб? Сега ще изляза от морето. Излязох от морето и някаква котка ми мисли за куче. А пък аз съм хипотан. И вашите новини не са хубави. Да. И трябваше да си говорим с панда, която мая куче или не знам какво. Тоест, аз съм зеленчук и ме мисля за чудовище, а пък оня не знае какво е плод и зеленчук, а ме мисли за панда. Трябва вече да не говорите за зеленчуци и животни, защото това съм плод. Да, защото съм ябълка. Или домата съм. Какво съм? Помощ! Аз съм чудовище, което просто ще обърка и хипнотизира. Гледайте 10 секунди това нещо лилаво и след това се обърнете към най-близката стена. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Но вие трябва да сте се хипнотизирали. Вече препада.